миналата година един наш добър известен журналист Иван Георгиев, който някаква книга има много mm -hmm. с спомени, с а, така интересна, подари ми я и казва, виж, виж, ле е интересно и открих някакви общи черти между нас. Тя е много артистична, mm -hmm. непрекъснато говори между песените си, а, повече танцува, докато пее. Някакси общи черти Пътувания. Не знам, просто беше ми любопитно и започнах да пиша. Той е интервю. Да. А, знам, че не изглеждам като Лея, не съм велика, талантлива, магнетична, уникална така, като, като да погледни, Лея. Човек има нещо близко. <сък> и така написах нещо, реших, че трябва да е интервю, но не с истински журналист, а mm -hmm. с актриса. Малко по-малка е ролята на журналистка, на Ани Михайлова, но нейното присъствие той е като в кино. Ако тя не стои, ако не вижда нейните очи, първо... не се играе просто. Дългаждана и гитария, я тиха прилено.